От лятото на миналата година Водоснабдяване и канализация ООД град Силистра стартира изпълнението на проект „Подобряване на условията на труд“ чрез обезопасяване на трудовите дейности в Водоснабдяване и канализация ООД град Силистра. Общата стойност на проекта е в размер на 167 840 лева, като 80 на 100 от финансирането се осигурява от Европейския социален фонд и от държавния бюджет на Република България посредством схемата за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ „Безопасен труд“ и 20% от собствено участие. Целевата група по проекта обхваща 355 лица, заети на пълен и непълен работен ден, разпределени в 7 категории длъжности. Проектното предложение цели да идентифицира техните нужди и проблеми в трудовите условия и да предложи мерки за подобряването им. Целта е да се намалят трудовите злополуки, да се повиши сигурността на работа, да се подобрят условията на труд, вследствие на което да се увеличи производителността и ефективността на работната сила. Проектът е със срок на изпълнение 12 месеца, като към настоящия момент са постигнати следните резултати. В процес на изпълнение е задължителната по насоки за кандидатстване и важна за подобряването на условията на труд в дружеството дейност – анализ, проектиране, усъвършенстване и въвеждане на проектираните и усъвършенстваните елементи на организацията на трудова дейност и анализ на състоянието и усъвършенстване на системата за осигуряване на безопасни и здравословни условия на труд. Закупена и внедрена е система за укрепване на изкопи тип мини-бокс тип С с цел подобряване на условията на труда при извършването на изкопни работи. Разработени и внедрени са стандарти за безопасни условия на труд във връзка с внедрените технологични съоръжения. В процес на изпълнение са дейностите, свързани с провеждане на обучение на работниците и служителите за безопасна работа с ново въведеното техническо оборудване, като за целта е създадена стройна организация и график за тяхното провеждане. Закупени и предоставени са на служителите лични предпазни средства и работно облекло. Цялостното изпълнение на дейностите в тяхната комплексност ще доведе до утвърждаването на дружеството като предприятие подобрило условията на труд, здравния и професионалния статус на заетите лица, повишило качествата и уменията на персонала, тяхната работоспособност, конкурентоспособност и квалификация, повишило преди всичко мотивацията на заетите в предприятието лица и довело до подобряване на цялостната организация на труда. Постигнатите резултати ще доведат и до създаване на положителна нагласа за развитие на качествата и уменията на персонала, свързано с използването на иновативни подходи и модели за работа, повишаване на производителността на труда, повишаване на ефективността на производството, оптимизиране на трудовите процеси в предприятието и повишаване на общата конкурентоспособност на предприятието. Договарящ орган по проекта е Агенцията по заетостта. Бенефициент по проекта е фирма Водоснабдяване и канализация ООД град Силистра с предметна дейност – проучване, проектиране, изграждане, поддържане и управление на водоснабдителни, канализационни, електро- и топлоенергийни системи и пречиствателни станции, транспортна и търговска дейност, строително-монтажни услуги в страната и зад граница. Общата цел на проекта е повишаване на производителността на труда, подобряване условията на труд в водоснабдяване и канализация град Силистра. Това ще се осъществи чрез изпълнение на комплекс от дейности, чиято реализация ще допринесе до усъвършенстване на организацията на трудовата дейност в фирмата. Специфичните цели на проекта са: усъвършенстване на системата на организация на трудовата дейност във водоснабдяване и канализация ООД град Силистра, подобряване на условията на труд и повишаване на безопасността на работниците и служителите в процеса на работа. След приключване на всички заложени дейности по проекта, дружеството ще продължи да поддържа, усъвършенства и разширява нововведените модели и мерки за осигуряването на безопасни условия на труд чрез следните действия. През определен период от време ще бъдат организирани допълнителни разяснителни и обучителни дейности, свързани с внедрените системи, с цел запознаване на служителите с всички новости и промени, възникнали в организацията на трудовата дейност.
адаптиране на въведения модел спрямо възникналите промени в нормативната уредба, внедряване на новости съобразно изискванията на заетите лица, извършване на анализи на постигнати резултати, които ще послужат за основа за планиране на бъдещи промени и нововъведения в изградената система. Изпълнението на заложените дейности по проекта ще доведе до дълготрайно и качествено подобряване на условията на труд в предприятието.